Европа сутрин продължава. Кои са основните причини агресията между децата и учителите да ескалира? Въобще агресията в училище. През последните месеци нееднократно си задаваме този въпрос, задаваме го и на институциите, но категоричен отговор сякаш все още не могат да дадат нито те, нито експертите. В следващите минути, след минути ще говорим по тази тема с психолога Методи Коралов. Той вече е в студиото. Добро утро, господин Коралов. Добро утро. Преди това, извънредно ще включим по телефона Георги Киряков, политически анализатор, който вие познавате и от включванията и от гостуванията му в Европа сутрин. С него ще говорим по темата Каталуния, за която ви разказахме в новините преди малко, водещата международна тема. Знаете, Рахой уволни тази нощ каталунския премиер и неговото правителство цяла нощ. Каталунците въпреки това ликуваха за своята независимост, тъй като тя така или иначе беше обявена, въпреки това, че според Конституционния съд на Испания това не е валидно. Сега, какво следва от тук нататък, след като премиера на Испания насрочи и предсрочни избори на 21 декември? Господин Киряков, добро утро. Добро утро, Неда. Добро утро и на вашите зрители. Как според вас ще се развият нещата, как ще се развие ситуацията за Испания до края на годината? Първо искам да отбележа нещо, което на медиите им обягна, че това не е просто обявяване на независимост, но и смяна на формата на управление. Тъй като Испания все още е кралство, докато Каталуния обявява република, т.е. република Каталуния. Т.е. тук проблемът е по-скоро философски. Тоест, те Другите категорично вече. се разграничават от испанската монархия. Да, разбира се, и това е тяхна отдавнашна цел, но до сега нямаше никакви проблеми с автономията, докато сега по неясно какви причини и възможно, разбира се, заради развитието в Европа, те решиха, че сега е момента да обявят независимост. Но какво ще има, какви последици ще има тази независимост? Те са най-вече юридически, икономически, дипломатически и, разбира се, общо политически и социални. От юридическа гледна точка, още от вчера е ясно, че първо това решение за обявяване на независимост е нелегално от една страна, защото е противоконституционно от гледна точка на Конституцията на Испания, която и Каталуния е приела, и е нелегитимно, тъй като цялата опозиция напусна парламента още преди гласуването. Конституционният съд обяви, че такъв факт не може да бъде и не е в компетенциите на местния парламент. И разбира се, по време на самото гласуване на референдума, на никой не му стана ясно точно къде са броени гласовете, точно как са броени, от кой са броени, тъй като не е имало нито международни наблюдатели, нито наблюдатели от страна на испанската централна власт. Що се отнася до икономическите проблеми, те вече са на лице. Над 1300 каталунски фирми вече са изнесли своите щаб-квартири от Каталуния. Да не говорим, че голяма автомобилна компания като Seat също обявила, че ще изнесе цялото си производство от Каталуния. Това обаче се Да не случи говорим. още дни, дори часове след референдума. Въпреки това, регионалният парламент в Барселона прие това решение за отделяне на Каталуния, в крайна сметка. Приеха го 70 човека, които по, разбира се, демократични причини, защото все пак тези хора са избирани там от каталунците, приеха 80 човека, които са твърдо сепаратистки настроени и то не от сега. Разбирате, че няма как да мислим за нормално управление на една автономна област, при положение, че една от основните партии се казва нали, да на отделянето. Нали, с една единствена цел тя е влязла в този парламент и с една единствена цел е била избрана, за Кой да може да работи се намеси за според вас? независимост на областта. Кой може сега да се намеси според вас в отношенията между Каталуния и Испания? Какво ще последва след изборите на 21 декември? Има два възможни варианта, които са нежелани. Единият е сериозен, силен административен и всякакъв натиск и силов натиск върху каталунските институции, върху каталунското общество от страна на централната власт на Мадрид. Говориме за налагане на буквално полицейски мерки, за налагане на избори, на ново правителство. Аз не съм убеден, между другото, тук да вметна, че при едни избори, които ще проведат на 21 декември, резултата няма да бъде възпроизведен какъвто и сега.
Почти съм сигурен, даже след този натиск, който се оказва в момента, че дори още по-добри резултати ще отбележат привържениците на независимостта и на сепаратизма. Втория вариант възможен е да се някакси, както вчера Пуждемон каза, да се запази спокойствие и по пътя на мирната съпротива да се постигне наистина независимост. Това не го изключвам изобщо като хипотеза. Вие мислите, че Испания ще отстъпи все пак в името на мира? И пак ви питам, кой може според вас да повлияе международната общност ли по някакъв начин, така че да не се стигне до насилие? Народната общност ясно изрази мнението си. Както се, Русия, така и Съединените щати, така и Европейския съюз бяха категорични, че са на страната на правителството на Рахой и на Испания и че държат на независимостта, извинявам се, на целостта на испанската държава и на испанската монархия. Благодаря ви, господин Киряков. Да, тук не могат католиците да разчитат на никаква международна подкрепа, освен на Южна Осетия, която е отворила представителство в Каталуния. По-скоро може би е важно дали международната общност ще се намеси, ако се стигне до насилие и до влизане дори на войски от страна на Испания в Каталуния. Се надяваме, че няма да се стигне до насилие и ако се стигне до насилие, трябва да се намеси международната общност, защото не виждам как Каталуния ще успее да се съпротивлява, освен мирно, на такъв тип отношение към нея. Благодаря ви, политологът Георги Киряков, с коментар за случилото се през последните часове в Каталуния. Водещата международна новина. Сега продължаваме с разговора и сменяме темата, но не съвсем с господин Методи Коралов. Всъщност, между другото, нееднократно проучвания доказват, господин Коралов, че именно такъв тип новини много влияят на децата, на учениците, на детската психика. Така ли е наистина? Защото виждаме агресия в международен план. Това може ли да повлияе на психиката на едно подрастващо? Със сигурност, особено когато не е много ясно, не е много разбирам, няма кой да смели тази информация за едно дете по начин, по който да я разбере. Освен това, агресивните новини, агресивното поведение, сами по себе си те са модел. Това е модел, който се задава и ако по никакъв начин този модел не бъде изяснен или показан, че е нежелателен или санкциониран, това означава, че този модел трябва да се пресъздава. Щом го има и щом го показват и щом ще говорят за него, значи това е нещо интересно. Ако ти го правиш и за тебе ще говорят много, значи това е път към това да се изявяваш, да бъдеш някаква призната личност и така. Кой трябва да овладее този модел? Кой трябва да го изясни на децата? Ако говорим специално за международни събития, такива новини, на първо място естествено семейството. Би трябвало в семейството да се говори по различни въпроси, не само за това дали си направил домашните, а и за това как се чувстваш, какво преживяваш, какво забелязваш от околния свят. И разбира се обаче и училището, предвид, че в крайна сметка това е една обществена институция, която има за цел да въведе децата в света на възрастните, в света, който познаваме, извинете. Така че това не е задача на един човек или само на една институция. През седмицата се събрахте на една маса в Народното събрание, преподаватели, психолози, представители на институциите, с поредната надежда и желание да представите ефективни мерки за борба с агресията в училище. Разкажете ни накратко за резултатите от редицата изследвания, които сте направили през последните години в тази връзка. Да, само да кажа, че тази маса, тя всъщност е по-скоро началото на един процес. Би трябвало на базата на тази кръгла маса да се създаде работна група и вече там да се излязат конкретни предложения. Относно изследванията. Значи изследвания, специално това, което аз и колегата Иван Игов представихме, ставаше дума за едно много негативно явление в училище, в отношенията между децата и става дума за тормоза, което е специфична форма на агресия, особено зловредна, трайна във времето, с много трайни последствия върху психиката на децата. И всъщност това, което показват изследванията, значи в чужбина има изследвания вече над 30 години, по този повод. У нас са малко по-отскоро, но аз самия се занимавам с такива изследвания вече 10 години, може би малко повече реално всъщност. Тормоза между децата, между съученици. Тормоза между децата, но това в един момент обхваща и цялата общност, защото това засяга и учителите, това засяга и родителите, това засяга и дори ако щете и в широката общност, в квартала, това, което е хора, магазини, всичко. Така че... Има ли резултати, които на вас ви правят особено силно впечатление през тези 10 години? Да, че няма никаква промяна.
В кое няма промяна? Няма промяна в равнищата на агресията. По-скоро има промяна към негативно, че стават видими повече и по-крайни прояви. Общото равнище на агресия не намалява, въпреки че са правени и в момента продължават много такива отделни опити да се правят, да има някакви системи, които да овладяват този процес. Дори аз на кръглата маса, като казах, може би беше така малко емоционално от моя страна, нищо не правиме ние възрастните в България за децата и по този проблем. И някои колеги, които са от неправителствени организации, така даже малко се пообидиха и казаха, ама ние работим в това училище, в онова училище. И после обаче стана ясно и всъщност самия Славчо Атанасов, който е председател на комисията по въпросите на младежта и спорта, и той каза, той самия каза, ми да, правите неща, но в колко училища ги правите? Вие казахте две или три училища, и те казаха, ми да, така се получава. Та, идеята на тази кръгла маса, нещо, което за мен е изключително важно и съществено, е, че тези мерки, които се опитват различни организации да ги прилагат на равнище едно училище, две училища, три училища, пет да са, да станат общонационални. Хайде сега да кажем и кои са конкретните мерки. Аз съм си записала някой, например, едносменен режим на обучение. Това не е нещо, което чуваме за първи път. Освен това, добър личен пример, извънкласни дейности, повече спорт. Ще видим ли ефективност обаче? Сега, това бяха просто предложения и неща, които от различни неправителствени организации предлагат като конкретни мерки или във връзка с някаква определена такава чувствителна или болезнена точка. Да кажем, това с едносменното образование. Много отдавна е установено, че фактор, който допринася за агресивното поведение, за проявите на агресия, са когато има претоварване, претрупване и когато има когато липсва лично пространство при децата. Значи те, когато се събрат с много хора на едно място, различни възрастови групи, това е нещо, което подпомага, направо бих казал, поощрява проявите на такива негативни прояви между децата. Те нали за това са разделени на две смени, за да учат по различно време двете групи в училище? Да. И за това се и засичат. И едните имат нулеви часове, другите остават допълнителни часове, едните на занимавания, другите... Идеята е, когато имаме едно училище, това също излиза от нашите изследвания. Училища, които има хора, да кажем, само до седми клас, са училища, в които има по-ниски нива на агресия и тормоз, отколкото училища, в които са смесени хора от предучилищно до 12-ти клас. И това насякъде излиза. Какво означава повече ангажираност от страна на семейството, нещо, на което акцентирате, но и на учителите, и на обществото? Това са част от съветите, които давате за справяне с проблема агресия. Значи могат да участват много повече на най-различни равнища. Това да кажем, един от проблемите, които се посочват много често, е, че връзката училище-родители, айде не скъсана, ама много несигурна и неясна. Родителите проявяват някакъв по-голям интерес към децата си, към училището и какво се случва, да кажем, до края на начален курс. Трети, четвърти клас са доста активни. После пети, шести, седми, я ги видят веднъж годишно в училище, я не на някоя среща. Защо? Как си го обяснявате? Обясненията са относително очевидни. Родителите приемат, че децата вече са достатъчно големи сами да ходят. Те си имат собствени ангажименти и проблеми, трябва да оцелява семейството, трябва да се ходи на работа. Децата вече нямат нужда да бъдат водени за ръка до училище, сами могат да го правят това нещо. Не ме занимай с тия неща, изморен съм, имам няколко неща на главата, оправяй се. Това са такива много ежедневни, злободневни неща, които се повтарят. То не е някакъв сложен модел. В тази връзка, кибертурмозът, прекарването на децата все повече време в онлайн пространството, това как им влияе? Така, това са две неща. Прекарването на време в онлайн пространство и кибертурмоза. Те са свързани. Със сигурност са свързани, но това е както да говорим, примерно, за училищната система и за турмоза в училище. Свързани са, защото отиваш в училище и там могат да се случат. Да, може би причината неща. Е все повече това, че децата прекарват все повече време в интернет, а от тук е следствието кибертурмоз, който се случва, за съжаление, все по-често. Днешно време социалната изява на децата, това те да имат контакт с връстниците си,
това как се развиват отношенията с връстниците, това как са приети в групата, дали са с висок статус, с нисък статус, харесвани, отхвърлени, мразени. Вече много, много зависи наистина от тяхната проява в интернет. Интернет е, социалните мрежи особено, ключово място, където значи социализацията класически, ставането на част от обществото, ние приемаме с дейности с други хора във външния свят, само че тя вече се случва в интернет. Започваш да разбираш другите, да контактуваш с тях там и естествено, както хубавите неща, които могат да ти се случат, както в живия живот някой може да ти каже харесвам те или обичам те, може да го каже в интернет, но и на живо може да ти каже мраза те, искам да умреш и да ти го напиша да онлайн. Но тук има един много съществен голям проблем, свързан с това, че ако на живо някой ти го каже, тия думи минават и заминават, отлитат. Когато някой ти го напише в интернет, то повече не се трие, то седи там. Може би не само. Тези думи, когато някой ги каже на друго в живия живот, те поддържат и на санкции. А в интернет как стоят нещата? В интернет също би трябвало да има санкции. Би трябвало. Да, на някои места има. Сега, има санкции от рода на, да кажем, на много места, където има социални мрежи, форуми, клубове. Дори има такива чисто автоматизирани механизми, ботове, които следят за определени думи и изказвани за определени думи, направо се трият директно или пък подлежи на санкции човек, който ги е написал или казал, в смисъл, примерно, изключен от съответната мрежа или нещо от сорта. Много интересно е, че има вече в доста държави и в Европа, да не говорим, че всичките щати от САЩ имат такива закони срещу кибертурмоз или виртуален турмоз. И на едно място дори има много ясно и категорично казано. За всяка дума, която е негативна, такава обида, директно, което може да бъде тълкувано, като 100 лева, 100 лева, 100 долара. 100 долара. Да, и така а много ясно правило. А това не може да се приложи в България? Защо не се прилага? Трябва да доозреем за това нещо. Да доозреем. Веднага ще скочат много хора, които кажат, ама това нищо няма да реши, ама то не става така. Трябва да се направи нещо, със сигурност. Това, че трябва да се направи нещо, ние по линия на психологията и на организации, свързани с психология, там като работят психолози, значи от 10 години имаме много такива изследвания върху, специално върху тормоза, но върху агресия, агресивни отношения, негативни отношения в семейството, в училището. Това са от десетилетия ги имаме тия неща и данни, се опитваме, биеме камбаната, казваме, проблеми има, трябва да обърнем внимание на това. Има модели, чуждестранни. Този модел, който опитахме тук да приложим, той беше точно такъв. Значи основните първоначални изследвания върху агресията започват в Норвегия. След това този модел се разпространява с изследванията плюс интервенции, които могат да се направят или което още по-важно. Въпросът е кога ще може такъв модел да се приложи в България, понеже вече ни свърши времето? Скоро или не сме озрели, както казвате така, още? При добра политическа воля и координация на институциите може да стане дори до години, в обозримото бъдеще, няколко години, даже не много години. В рамките на този кабинет, чието приоритет така или иначе е образованието, беше заявено неведнъж. Много ви благодаря за това гостуване, психологът господин Методи Коралов, наживо в студиото на Европа сутрин, за ефективните мерки и борбата с детската агресия в училище. Сега следва прогнозата за времето, след това новините в 9, разбира се, а после в студиото влезе Юлиана Дончева. Останете с нас.